Здравейте на 20 януари с Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и би трябвало да се разтанцувам във формата на малък човек пред червена завеса, тъй като днес празнуваме Дейвид Линч, който става на 75 години, както вече казах преди малко, един от абсолютно самородните таланти, да не кажем гений на киното и то в цялата негова история. Наши гости по темата са дълбоките познавачи на Дейвид Линч и негови болни фенове, Китодар Тодоров Кито, по принцип актьор, и Драгомир Симеонов, дълбок познавач на киното, колега журналист. По-специално на Дейвид Линч. Но да. Той е по-голем. Не, не, не. Той е не, по-голем. Не, той е в късометражно кино. Ще ви помоля за тишина. Не може да се изпускат така нещата от контрол. След това ще изкажем своята почет към Теодора Стефанова, прима балерината на балет Арабеск, с която е с двойни юбилей. 50 години рожден ден, така да се каже, и 30 от тях на сцената. Честването ще се проведе с спектакъла Viva la Classica и ще ни е много приятно да я посрещнем тук в студиото. А за капак ще втвърдим ситуацията с книгата Българската монархия, втори том, в периода 765-893 година. Това е един много сериозен труд на Петър Николов Зиков, който също ще е тук при нас. Сега ще разберем и къде е Александра Гюзелева. Здравей, Шани. Здравей, Дими. Аз съм в City Mark Art Center. Тук продължават да се играят спектакли. И днес ще си говорим за спектакъла на Уро. Моноспектакъл на Свежен Младенов по книгата на журналиста Иво Иванов, който живее и пише в Съединените американски щати. Режисьор е Валентин Ганев, а драматургичната адаптация на текстовете на Руси Чанев. Екип, който предполага един много интересен спектакъл. Какво е на Уро? За това ще си поговорим малко по-късно. Отиваме след мъничко на сцената, където вече репетират Валентин Ганев и Свежен Младенов. Благодаря ти много, а ние започваме нашата първа тема. Тя е посветена на Дейвид Линч. Повтарям, 75 години от рождението му, с наши гости Китодар Тодоров и Драгомир Симеонов. Драго, ще започнем от вас. Вие сте и по-словохотлив от другия ни гост днес. Наистина, това е един много, много, много различен режисьор в историята на киното. Това е един човек, който променя доста голяма част от правилата. И наистина, ако човек се интересува от кино, ако прави кино, ако има поглед върху цялото развитие на киното, от него нищо не може да се научи. А в същото време, той ни връхлита и напълно преобръща представата ни за това какво е визуално изкуство. Ние споделяме една обща съдба. Имахме невероятният шанс, новопридобитата свобода след падането на соца да съвпадне с истинската творческа свобода и независимост на Дейвид Линч. И гледахме в прайм-тайма, тогава нямаше точно такава дума измислена още, на Българската национална телевизия, Twin Peaks, което днес не би могло да се случи. Тъй като... Съм сигурен, това. Би могло. Един... Стига да има няма желание. Да направи такова впечатление и няма да така толкова много хора да се припознаят. Да за толкова сложен сюжет. Зрителски интерес би бил различен. Да. Толкова ироничен абсурдист, който разказва историята на едно убийство, без всъщност да измислил какво се случва в крайна сметка. Това е невиждан момент в историята на телевизията като цяло. Самата история на Twin Peaks не е особено лека, тъй като това е експериментален сериал, очевидно, който в началото много се харесва на публиката и след третия епизод започва да му спада рейтинга в ABS телевизия. Така че дори в Америка е странно прият. Но слава богу, ние изгледахме и двата сезона. Тези сезони оставиха голямо впечатление така, у нас и отпечатък. И до ден днешен имам чувството, че Twin Peaks и Дейвид Линч ни белязаха по определен начин като зрители за добро или за лошо. Това като начало, иначе Дейвид Линч днес е доста по-бутиков, доста по-встрани, така маргинализиран творец. И мисля, че се забавлява от тази си роля до голяма степен. Горещо препоръчвам на нашите зрители да проверят каква серия от маски за лице произвежда в момента Дейвид Линч във връзка с съвременните обстоятелства. Господин Тодоров, вашата първа среща с Дейвид Линч, имате ли ясен спомен? Синьо кафе, мисля. Прекрасна първа среща. Доста приятна първа среща. Blue Velvet веднага бихме спели с господин Симеонов, да. Тази прекрасна песен. Много интересен автор. Според мен класик, съвременен, един от малкото
хора, които правят кино. Аз смятам, че Дейвид Линч много обича да дава в кратки такива форми. Дори бих могъл да кажа, че в някои неща... Той обича да се да гледа, да се втренчва в мрака, което е до някъде важно, защото е хубаво да отбелязваме, че има и мрак в крайна сметка. Спомням си един полски автор, доколкото си спомням, който тълкува филми на различни режисьори, на Милош Форман, мисля, че на Дейвид Линч, на други. И той примерно даде за началото на точно на Синьо Калифе с тази сцена с красивата къщичка, с градинката, с пожарникарите, които махат, с полицая, който спира движението, за да минат децата. И нали, това спокойствие, което хората, което са си направили, дори има нещо християнско в това. Света не може да е съвършен. Той, формата е съвършена, но в крайна сметка, когато умря персонажа и камерата мина покрай него, влезе в тревата и отдолу беше всичко в черви, в хлебарки, в някакви гадни същества. И всъщност идеята е, че под фасадата на нашия рай, земния рай, всъщност има зловещо, демонично нещо. Това са едни теми, без съмнение, които го вълнуват през цялото му творчество. Идеята ми е, че той много вкарва непрекъснато, разделя творчеството. В самите филми вътре има много знакови сцени. Сега не говорим за Inland Empire, ако си спомняте, където там вече беше съвсем крайно. Там е много особена работа. Но там всичко е на някакви отделни откъщите, които сами по себе си казват нещо. Дали го разбираш или не, е друга тема. Там играта с подсъзнателното е безспорна. В този смисъл, разбира се, също е за американците това нещо, за американската школа, която е много ясна, много професионална, много такова. Той има, разбира се, едни тежки скандинавски корени, които със сигурност те и при баща му и майка му, те са от финландски произход. Много си личи в това и аз смея да кажа по много... Сега много странно е това сравнение, което не знам да вие, господин Симеон, дали ще съгласите. Аз много го сравнявам с Бергман, защото по същия начин там е играта на подсъзнателното. Нищо общо нямат като стил, като... Но в играта на подсъзнателното, в наблягането на женските образи, които всъщност са нещо невиждано за американската школа, има страшно много, поне на... върху мен така работи. Особено двойствеността на женския образ. Да. Той има... теми, които очевидно го вълнуват и той не знае защо го вълнуват и си работи по тях, неясно къде отива. Сънищата е една от тези теми. Толкова е верен на всичко, което му се присъни и желая да го сподели с нас, че кара ни да тълкуваме неговите сънища, без разбира се те да имат някакво ясно тълкование. Двойственият образ, деформацията. Физическата деформация му е много, много близка, но всичко това не е самоцелно, понеже има, разбира се, и други авангардни режисьори, които харесват този тип теми. Той е изключително ироничен, непрекъснато с едно намигване към зрителя. Дори имам чувството, че много би се забавлявал, ако ни види от някъде, така се едно, кой знае, няма как да ни види, но ако разбере какво правим, много би оценил това нещо, че говорим за него и хващаме чувството му за хумор. Последното място, където го гледах, искам да споделя самия той в ролята на актьор, защото е изкушен и да е пред камерата, изкушен, той рисува, творец, създава музика, композитор е, трансценденталната медитация вече не го вълнува чак толкова, колкото преди. Гледах го в комедийния сериал «Луи», където играе филмов продуцент, телевизионен продуцент. Мисля, че най-доброто представяне на телевизионен продуцент на екран, горещо го препоръчам, но ето странно място, където не би очаквал човек да види Дейвид Линч. Дейвид Линч никне там, където не го сееш и в много места разбираш, че си имал нужда от него, едва когато те се докоснеш. Повече Дейвид Линч би било полезно за всички нас, точно пък на днешния ден. Факт, и той, господин Тодоров, наистина, ние с вас много сме си говорили, заедно сме гледали почти всичките му съвремени филми в кината, помня Малхолланд Драйв, бяхме заедно една група и говорихме около 4-5 часа след това, за да излезем от пълното ни побъркване и какво има предвид и защо така и защо. Иначе Барона от Дюн, който е наш любим образ, нали... И тъй нататък, той наистина има шанса да е в правилното време тогава, когато
все още можеш да направиш в САЩ, макар и с малко бюджет, може да направиш такива филми, защото Диво сърце или това не може да бъде направен днес. Това е просто, не знам дали така, този сблъсък на герои, характери, секс, насилие и всичко останало, пък с много сериозна пулка е невъзможна. Този режисьор може ли да се надяваме, че ще има такъв режисьор в бъдещето според вас? Според мен да. И в много глупави години, в крайна сметка, някъде има творец, който чака да изяви себе си. Така че аз не вярвам, че времето може да спре творчеството. Може да го забави, може да има репресии, но да чак пък да го спре, се съмнявам. Винаги, във всяка една епоха, в крайна сметка, има и гениални творци. Така че всичко е наред. Сега, може би, единственият проблем с този интернет и с това, че света стана много малък, е пък всички станаха творци, може би е малко по-трудно да се отсее кой е този творец и да се намери. Но въпреки това, смятам, че няма как да спре това желание на хората да се изявяват. И в крайна сметка, като се намери правилно човек, който иска да се изяви по този начин, както Дейвид Линч, ще се покаже. Ще го намерим. Аз съм също оптимист в това отношение. Проблемът е, че наистина някакси нямаме време, нямаме концентрацията вече върху така да отделиме гения. Вече ги няма тези колоси. Само, наистина. Само, че Лас фон Триер, на него давам все пак като... Разбира се. Ама той е и съвременник. Неговият генезис е почти съвременен на Дейвид Линч. Крайна сметка, той като направи филм и то става събитие. Няма как. О, да. Така че... Което не може да кажем за късния Дейвид Линч, между другото. Нали, то трудно е. И Малхолланд Драйв беше добър. Малхолланд Драйв, колко време мина от тогава? Доста. Инланд Емпайр просто беше прекалено странен. Това му е последния филм. Основно за третата му жена се дължи, според мен. Защото той е толкова е верен на идеите, които му хрумват. Дори някои от тези идеи да не знае къде го водят, но той си е верен и си ги преследва. Тази артистична свобода мен много ме впечатлява при Дейвид Линч. Беше си направил един сайт преди време, който не функционира. Отказа се от интернет. И в този сайт всеки ден си правише репортаж за времето навън, за метеорологичната прогноза. През прозореца. Все още мога да се намеря такива клипчета. То е толкова абсурдно и забавно. Не се цензурираше сам себе си, не подлагаше на някаква критика собствените си идеи. Хрумва му нещо, това му се е присънило, това ще бъде направено и третия сезон на Twin Peaks е буквално това. Каквото му е на ума и на сърцето, това е представил и това гледа. Поток на мисълта е положението. Ако щеш, го приеми. И такъв тип творци вече по-трудно виреят, защото е... Нали, вътрешната така рефлексия, самонаблюдението, дали ще бъда разбран, дали не трябва по-буквален да бъда, не? Това вече преобладава в голямата конкуренция. Или то не мислите така? Винаги е преобладавало, да, но в крайна сметка винаги пък е имал и човек, който е разрушавал изкуството до този момент. Тоест, примерно сюрреализм е изцяло построен на този принцип. Така че ни чака сюрреализъм скоро. Имам негов автограф, не ви се похвалих. Имам негов автограф на стената. Докато беше в България? Докато беше в България. Само за трансцендентална медитация тогава искаше да се говори. Но стана доктор Хонорис Кауза на надфизика. Така че Береке Едверсин. Една буквално последна дума за чувството за хумор, защото той е парадоксално при него, но го има във всичко. Дори в най-тежките мигове, които човек почти се задъхва, гледайки случващото се на екрана, избива едно изключително чувство за хумор. Има. Циник е. Да. Но смятам, че циник в името на това да се търси къде е някъде мярата между злото и доброто. Така че не е такъв човек, който просто да се подиграва на света. Напротив, според мен, той търси начин да си намери, да намери нормалното живеене в този объркан и хаотичен и абсурден свят, който ние сме си създали. И можем да кажем, с което да обобщим, че в крайна сметка той наистина всеки един свой проект, филм, сериал или каквото и да било,
винаги финал е, дайте да не се взимаме толкова насериозно и да не взимаме живота си толкова насериозно, което е голяма поука за този, който има очи да го види. Много ви благодаря за това гостуване, а вие, ако имате желание и време да потънете още повече в главата на този гений, ето и тази книга, поредицата на Колибри Амаркорт, Кът за мечти се казва, изключително вълнуващо и интересно четиво. Продължаваме напред с Науру, монолога на един пътуващ моноспектакъл. Александър Гюзелева вече започна да ви разказва за това и се връщаме при нея. И Дими, с удоволствие продължаваме нашия разказ за спектакъла Науру. Тук сме в салона на City Mark Art Center. Както ще видят ти и нашите зрители, в момента се подготвя сцената за репетиция. След малко Свежен Младенов, това е негов моноспектакъл, и Валентин Ганев в ролята на режисьор ще започнат репетиции. Спектакъл е по текстовете на живеещия в Съединените американски щати журналист Иво Иванов по неговата книга Отвъд играта. Толкова за фактологията, ще добавим още адаптацията е на Руси Чанев, да не пропускаме това име. Но нека да въведем малко зрителите, може би някои са чели книгата, другите не са я чели. Тази малка страна на Уру, и аз бях забравила този разказ, припомних си го, на Иво Иванов, която малка островна страна, известна най-вече на тези, които могат и искат да перат пари. И там могат да си основат банка. И с какво ли още не. Да започнем от избора на текстовете. Ами, здравейте, избора на текстовете направи Руси Чанев, както казахте. Това са три разказа от много популярната всъщност книга на Иво Иванов. И той е един от най-издаваните автори в момента в България, най-четените и много обичан, и слава Богу. И за първи път ние се опитваме да представим на сцена неговите произведения в този коктейл, забъркан от Руси Чанев. Науру е една островна държава, която да, сега е известна с това, което казахте, но всъщност е една перла, една островна държава, може би една от най-малките в света, където за съвсем кратък период са се случили от страхотен просперитет, богатство и възход до пълно пикиране надолу, гибел и мизерия. Тази държава стана една основна матрица на този драматургичен материал, която малко по схемата казвам ти дъще, сещай се снахо, се отнася не само за Науру, но за нашата хубава страна и може би за всички нас. Както самия Иво казва, темите. Един микромодел на една макротенденция. Да. Примера Науру. Кои са другите теми, които вас свежен привличат в тези текстове? Ами, темите са три, общо взето. Това е темата на Уру, което е една екологична, ако мога да кажа, тема. И не само. Темата за консумацията и консуматорството и неспиращото желание да искаш още и още и още и още и така нататък. И последната и най-докосваща, може би, тема за повечето българи е писмото към любимата. Любимата в случая е нашата страна. Вече става затрогващо. Да, така е. Формата на нашето представление е едно аудиописмо, което един пътуващ журналист, поставен в обстоятелствата на една стая за пушене, една кабинка за пушене, каквито вече има по всички летища и повечето хора гледат като маймуни някакви изкопаеми, които се събират в едни прозрачни кабинки и пушат и дърпат някакви цигари. В тази кабинка, чакайки своя полет, той пише едно аудиописмо. Нека да кажа, чия е сценография и костюми, Теодора Кирова. Теодора Кирова. Да допълним и другите участващи в спектакъл. Музикалната среда е правена от Слав Бистрев, както казахте, Теодора Кирова. И участва една с малка, но колоритна роля, още една актриса, Десислава Спасова.
Естествено, огромната тежест и удоволствие от моноспектакъла е ваша. Истинно, Младенов. Свежен Младенов. Свежен по документ. Да. Как работите заедно? Ами, за мен лично е голямо удоволствие и мога да кажа и чест да работя с тези двама. Много добри наши актьори. Да, трудно се намират думи. Русчанин и Валю Ганев. Удоволствие беше изцяло мое. Надявам се по някакъв начин и аз да съм допринесъл за това, което ще виждаме. Взаимно е удоволствието. Да. Така да се разменим комплиментите, но аз какво да кажа, че в случай в моята работа е наистина приятелски колегиална и тя е едно странично око, което казва свежо, това се случва, това се получава, това не се получава. Айде да което помисли. Което е много ценно, да. Да, да го тласнем нататък. Да. Така. А вие имате огромен опит с моноспектаклите. Всъщност контрабасът колко представления има до този момент? Ами близо 400 са. 20 години си играе. Но така, ако това е наистина някакъв опит, но той е от актьорска. От тази страна на въпроса. Добре, само последно да кажем на Уро, на 28-ми, каним всички зрители тук на сцената на City Mark Art Center. Свежен, вие имате и тази вечер друг спектакъл. Да, другият спектакъл е Любовни писма тази вечер, пак тук на тази сцена, с Яна Маринова, също един много добър спектакъл. За на Уро, наистина, нека хората заповядат и мисля, че ще им бъде удоволствие да го гледат, защото темите са много важни, но поднесени по един много интересен начин, което е ценното на този спектакъл и не с назидателен тон, всъщност виждаш и разбираш много важни неща, които всеки човек би трябвало да си зададе такива въпроси. Докъде отиват нещата, да, към които се стремим? Докъде могат да ни доведат? Както казва самия Иво Иванов, острова на съкровището на една малка крачка от острова на чудовищата. Много ви благодаря. На добър час. Ние ще ви оставим да репетирате и каним всички наши зрители. Ти ми предлагам и ние да се присъединим към публиката на 28-ми на Уро. Както разбрахме, едно пътешествие до далечен Тихоокеански остров и обратно към България обаче. Като да, от острова към реалността ние ще предложим в смисъл на тази реалност няколко акцента от културния фиш. Тази вечер на голямата сцена на Народния театър Иван Вазов може да гледате спектакъла «Лисичета» по текст на Лилиан Хелман и под режисурата на Бина Харалампиева. Публиката е въвлечена в едно хищно време и в семейство втурнало се едновременно с неподозирана алчност, но и с предприемачески дух към просперитет, печалба и нови житейски хоризонти. За какво купнеят Хюбърдови? Към какво се стремят? Готови да прекрачат както морални задръжки, така и семейни сантименти. Разтърсеното от конфликти семейство в американския юг е пометено стихията на някои въпроси, които остават актуални до днес. Какъв е смисълът на любовта в един меркантилен свят? Отвън или отвътре е продиктуван избора да се превърнем в хищници или в жертви? Времето или човекът налага ценностите? Началото на спектакъла е от 19 часа. А в сатиричния театър днес може да гледате постановката «Помощ, имам две деца» под режисурата на Здрава Каменова и с участието на Кирил Бояджиев. История за всеки, който е, ще бъде, имал е или има баща. Срещаме с един мъж, който остава в къщи с двете си малки деца, за да даде възможност на жена си да прави кариера. В тежката битка между мъжкото начало и дълга към семейството изниква въпросът – кое надделява? Разберете тази вечер от 20 часа и 30 минути. В пространството на Националната художествена галерия може да разгледате изложбата Никола Танев на път, посветена на 130 години от рождението на художника. Експозицията включва архивни документи, скици и живописни творби от фондовете на Националната галерия, както и от колекцията на Неделин Петров. Артефактите маркират географията на Таневите пътувания и завръщания към родното,
домашното, добре познатото и винаги различното. Смята се, че няма друг български художник, пътувал толкова много, колкото Никола Танев, който успява да превърне пътешествието в начин на живот. За 40 години Танев обикаля стария свят, като стига най-много до периферията на Ориента, а освен това преброжда и цяла България. Изложбата е съпроводена от албум, допълнен с цитати от спомените на Никола Танев. В Култура БГ остава да видите. Примата на балет Арабеск Теодора Стефанова с двоен юбилей. Петър Николов Зиков изследва българската монархия. Останете с нас! Изключително съм развълнуван и ми е искрено приятно от следващата ни тема, тъй като тя е свързана с наш общ празник, честване на примата на балет Арабеск Теодора Стефанова с спектакъла Viva la Classica, но това е най-малката част. Благодарим ви, че сте тук на вашия личен празник. Благодаря. За много години и от сърце честит рожден ден. Благодаря. 50 години, това е смешно въобще, така изглежда човек като вас, да говорим за възраст. Но така или иначе, това са безспорни. Да, и това са прекрасни години, бих казала. И това са ни прекрасни, те те първа започват. Точно и най-хубавите. Така. Животата че... първа започва, да, бих казал. Точно. Има едно стихотворение от Иван Бунин, но няма да го рецитирам в този момент. Но наистина той е в съчетание и с 30 години на сцената. Да. Един Боже, живот Господи. На сцена. Боже Господи, какво се случи през това време, госпожо Стефанова? Те се смениха цивилизации в нашия така живот, дето всичко се случва толкова бързо. Случи се нещо прекрасно. Хубавото е, че връщайки се назад, поглеждайки от къде съм тръгнала, през какво съм минала, единствено и само в мене буди усмивка. Буди една страхотна радост, буди любов, което бих се гордее с това. Ма как няма да се гордеете и вашите спектакли, те смея да кажа, че те са вече неизброими. Вие трябва каталог да си подготвите, защото... Горе-долу, да. Да, може няма, да се каже. Няма как. Голяма част от тях преобладаващата е свързана с балет Арабеск. Само по себе си явление в българската култура. Смята ли, че това е най-така важният елемент, най-важната основа за вашето развитие като артист? Да, смисъл, това е хубаво, когато човек притежава толкова много роли и е минал през толкова много неща, защото това осмисля цялото ти присъствие в културния живот като балерина. Това осмисля и дори живота ти, защото си положил неимоверен много труд, страшно много нерви. Наред с хубавите неща е имало и не чак толкова хубави. Но в крайна сметка, наистина, това е един доста голям житейски път, който аз вече преминавам. Точно така е, но да не си мислите, че само ние ви обичаме в нашето предаване. Има и други хора, които ви обичат, които ние имахме на хаосто да ги запишем. Вижте. За нейния професионализъм, например, говори това, че тя винаги е първа на сцената преди спектакъл. Ако има някакъв неясен силует на сцената, който да се загрява преди всички, това е Теодора Стефанова. Тя е не само предана на хореографа, тя е вярваща в идеите на хореографа, което е едно цяло щастие да се работи с нея. Ние с Теодора попаднахме в трупата сравнително почти заедно, с разлика от 3 години, така че в първия период от 10 години бяхме колеги. В последствие имах възможност да работя с нея вече като хореограф и от позицията на репетитор. И във всичките етапи и периоди тя е един много цветен човек. Тя е един много цветен артист с много голяма палитра от възможности, много ярка личност, с забележителна енергия, с една физика, която е за, така като статуетка, изваяна, а всъщност носи един много силен заряд, драматичен, комичен, т.е. който по някакъв начин е в разрез с тая крехкост и елегантност на физиката й. И така, имали сме много интересни преживявания и на сцената, и извън сцената. Тя е такава, каквато е живота си, такава и на сцената. Тя е много ярка. Аз искам да й пожелая
нещо, което тя ще разбере. Още много пресичане на пространството, на всякакви пространства, на сценични пространства, на лични пространства, на географски пространства. А нейната душа заслужава да лети неограничено и много дълго. Няма какво да кажа. Страхотна изненада, за което страшно много благодаря. Но тук само искам да вметна, че това е една част от хората, на които аз дължа страшно много. Аз съм ги нарекла ангели-пазители. Ако не бяха те, и като сложим и Антония Докева, като сложим Боряна Сечанова, и въобще всички те са моите ангели-пазители. Всъщност, благодарение на тях, разбира се, благодарение и на моя труд, но благодарение много на тях станах това, което съм. И да не забравяме моята непрежалима Маргарита Арнолдова. В момента... Не, в момента виждаме от нас, от целия ни екип, един скромен много жест. Много благодаря. Мерси. Всичко, много сте мили. Много благодаря. Разкошни са. И как да не искам тук да идвам? Искахме да е много по-голямо, обаче не може да влезе през вратата. Не, просто е фантастичен. Много благодаря. Благодаря много на целия екип. Моля ви се, какво това е съвсем дребен жест да регистрираме своята принадлежност към всичко това, което правите, защото позволете ни да бъдем и ваша публика. Нали? Това публиката, ако не е благодарна, кой? Разбира се, най-важно ми е нейно величество публиката. Защото наистина и Мила, и въобще разговор върви в тази посока. Много често, така, и той присъщо, естествено, за по-обикновените артисти, да ги наречем, те се взимат много насериозно. При вас това никога не се е случило, а вашето чувство за хумор е легендарно. Което е толкова облегчаващо, че в крайна сметка има и една нотка на нормалност. Че таланта нещо, не те прави сериозен и никога и никога не е късно да стане заразил, да пази Господ. Така че трябва много да се внимава и в момента, в който е имало наистина ситуации, в който аз отлитам, повярвай ми, веднага се е случило нещо, което така бързо си ме приземява, че даже и не знам откъде се е появило. И не смятам, че един човек трябва да има някакво невероятно самочувствие и да се държи нагло с хората, защото дръса с хората така, както искаш те да се държат с теб. Да, но ето, това е високият признак на интелигентност, който много често убягва на едни по-неинтелигентни хора, да ги наречем така, защото то си истината. В момента, между другото, мисля, че виждаме от Дон Кихот от утре спектакъл. Да, точно така, от утре спектакъл. Хубавото е, че аз съм решила да го споделя. Този спектакъл е отново, не егоистично само за себе си, а напротив. Събирам елита в момента на българския балет. И ще ми гостуват в поздравителния адрес. Се започва от балета на музикалния театър с тяхната прима балерина Татяна Янева. Те ще ми изпълнят един отказ от мюзикала Чикаго. Идват специално заради мене прима балерината Анелия Димитрова, заедно с нейния партньор Фьорди Лоха от Стара Загора. Мариана Крънчева, която в момента е директор на балета в Пловдив. Страхотно. Да. Накрая почти завършвам от към балетна част, разбира се, с звездите на българския балет в момента в Софийска народна опера. Марта Петкова, Никола Хаджитанев, нещата са сериозни. Да не говорим, че самия балет Арабеск мен ме поздравява с една невероятна хореография в съвременен вариант на балета Лебедово езеро, хореографа Яна Идонева. Това е от името на балет Арабеск. И един букет от невероятни гласове, които работят в музикалния театър. И това са Еделина Кънева, Сашо Мутавчийски, Богомил Спиров. Ето. Крем дюля крем. Да. Просто една красота, защото винаги съм обичала, когато нещо хубаво ми се случва, винаги да бъде споделено. Аз не мога да не го споделя. Обичам да споделям с хората. И така наистина изпитвам едно пълно щастие. Кога започва този празник утре? Този празник утре започва в 19 часа на сцената на музикалния театър. Наистина съм сигурен, че аз и сега се вълнувам, като говорим, защото това са толкова хубави неща. Питаш ли ме мене как изтръпвам за утре? А, не, въобще не питам. На мене ми се случва и с основание. Цялата леко така почвам. Почвам обратно броене. Точно и се треса. Така.
Но е страхотно, че когато хората са обединени от любов, това е една от най-хубавите неща. Не мога да си представя нещо по-хубаво да се случи в човешкия живот. Така е. А вие наистина го заслужавате 100%. При условие, че ние сме в една епидемична обстановка, все пак, при условие, че публиката е ограничена само с 30%, няма значение. Още веднъж честит рожден ден. Благодаря. И наистина признателно за всичко това, много което сте направили и ще направите. Благодаря. Дай Боже, мерси. Продължаваме напред. До 31 януари в пространство на столичната галерия Васка Емануилова може да разгледате изложбата «Място до прозореца». Говорим за една изложба «Място до прозореца», която е втора част от голям проект. Проектът започна на улица Казбек, в квартал Манастирски ливади Запад и се подготвяше много преди това начало, както и ще продължи следващата година. Всичко това е място до прозореца. Как се роди идеята? Квартал Манастирски ливади и Запад е един от случаите на презастрояване, който е най-показателен за лошите последици от тези процеси в града. През годините, в последните, може би, 5 или 6 години, се появи сериозна гражданска дейност в този квартал. Има хора, които осъществяват мост между желанията на гражданите и столична община. Затова инициативата за този проект е на Сдружение Манастирски ливади Запад и галерия Васка Емануилова. Един такъв проект, който поставя мост между институцията и музея и реалната градска среда. Катерина Шеде е много известна международна авторка, която се занимава именно с общности и поема риска да работи с ситуации, които са нормални, ежедневни, касаят ритъма, в който ние живеем. Не са далече от живота, не са далече от хората, не карат да отидат те в изложбеното пространство, обратното. Работят при хората, в тяхната среда, там където те живеят. Няма стремеж сега да представим социално нещо. Това, което Катерина Шеде казва за своите работи и за въобще нейната позиция като художник, е, че на нея е много по-любопитно в един свят, който е пълен с предмети, какъвто е нашия, да работи с вече съществуващи неща, с нещата, които ги има. И пространствата, куража да работиш с ежедневния, нормален, в ежедневната нормална среда на хората, която те не разбират артистично, която понякога им е досадна, понякога им създава дискомфорт, нали, те се съпротивляват или са в най-различни социални взаимоотношения вътре в нея, е голям. Той представлява някакво желание да дадеш на хората друга гледна точка върху самите тях, върху това какво те могат. Продължаваме с следващият ни разговор, изключително сериозен, изключително така и вълнуващ за мен, защото това е свързано с една книга, която преди известно време започнахме да следим. Представихме първи том на българската монархия от Петър Николов Диков. А сега вече с голям интерес можем да прочетем и втория том, едно изключително спретнато, бих нарекал, добро издание, в което в един период от 765 до 893 година проследяваме този пък епизод от нашия много-много вълнуващ сериал, който всъщност и българската история, ако така можем да обобщим въобще. Защото българската монархия, това е България. Най-красивата част от българската история, бих казал, тъй като особено средновековната история, нейното очарование винаги е тогава, когато тя се превръща в приказка за царе и царици, принцове и принцеси. Нещо, което като че ли липсва в традиционния български поглед към историята. Опитвам се до някъде да го компенсирам с това издание. Не само се опитвате, но и го правите, защото това всъщност е едно много детайлизирано изследване. Като вие не спазвате традиционната
хронология, всичко се върви, а сега Хано Муртак прави това, това и това. И правите изключително интересни препратки, връщате се, обяснявате терминологията. Тоест, това е едно истински образователно четиво, така, щото да влезем в крачките, в мириса на епохата, която всъщност е нашата епоха. Ами, общо взето идеята на тая поредица Живот и здраве би трябвало да станат 8 тома в крайна сметка и да докараме нещата до 1946 година, когато България се превръща в република. Идеята е да се разгледат различни аспекти на монархията, генеалогията на династиите, въпроса с титулатурата, въпроса с хералдиката в момента, в който се появи в този период, все още няма, с дворците, с титлите на двора, елитите, управляващата аристокрация, инсигниите на владетели, облеклата, семействата, всички тия неща. Сега това е доста амбициозна задача, тъй като обхваща един много широк исторически период, много теми. Естествено, могат да се направят грешки, могат да се допуснат такива, но мисля, че ще успея да се справя с това, да създам наратив, да създам цялостен разказ, по който всеки изкушен в темата след това да може да стъпи, да преправя, да... Точно така, да коментира, както се казва, и лично с вас, защото това е смисъла. Всички говорят по принципа, никой не прави нищо конкретно, а то трябва да се прави, за да можем да започнем смисления разговор, да има базата, върху която да стъпим, което и вие правите. И наистина този труд е доста непредставим за по-голяма част, предполагам, от хората, защото и информацията за тези, пък особено така ранните периоди, да наречем, на българската монархия, не е достатъчно. Ние имаме много и нужда от много повече. Ами, всъщност има много информация, има много неща, тъй като че ли не са, рядко са обобщавани по този начин, защото българската историография, големите специалисти обикновено са експерти в даден област, даден кратък период, ако щете дори някакъв епиграфски паметник, някакъв конкретен казус, на подобен тип усилия се гледа по-скоро като на някакво дилетантско упражнение, доколкото аз така съм постоянно прескачам между историята и политологията, мога да си го позволя. Надявам се най-вече да има читатели. Малко лошо се получи с тя, всъщност излезе при няколко месеца тази книга. Да. Този коронавирус, тъй като отложихме с издателството, отложихме представянето, отложихме всички тези събития. Не знам сега как ще се... Не бих казал, че е лошо, защото пък и това е времето за малко повече спокойствие, в кавички, разбира се, или поне малко повече време да обърне внимание на книгите около себе си. Всеки автор си мечтае да негов читател стои пред камината, пие... Разбира коняки, се, чете за... и прекрасен поинтер лежи в краката му. Да. Точно така е. Така, бих искал да ви питам, защо спирате 893 година, директно. Ами, защо не завършите цикъла на първата държава? Въпросът с хронологиите е, сега аз понякога чуя дали нямам някакво такъв комплекс да не използвам стандартните хронологии в българската историография, но той възникваше много и при първия том. Даже при вас сме говорили кога започва, кога завършва. Това, което лансирам като една хипотеза, не мога да се закълна, че е вярно, но мога да кажа, че е интересно и че заслужава дискусия, е всъщност така наречен именник на българските владетели. Той започва в древната история с легендарните владетели, там този Витохол, който вероятно е Атила и така нататък, и свършва много внезапно в един момент, в средата на 8 век. Незнайно защо. Тезата, която аз се опитвам да защитя, е, че това не е случайно, че всъщност именника на българските владетели е до някъде нещо като апокрифен документ, който си спомня владетелите преди Крумовата династия.
И че всъщност идването на Крумовата династия на власт в Първото българско царство е практически променила всичко. Преди това са управлявали ли християнски династии, каквато е династията Дул от Кубрат нататък, или много византизирани, близки до християнството династии. Изведнъж в един доста късен етап хората, които се занимават с средновековна история, знаят, че българското воинстващо езичество с жертвоприношения, включително човешки, с това масирно строение на езически храмове, идва внезапно и доста късно в историята. Всъщност става въпрос не за нещо, за стандартна смяна на владетел с друг или на владетелски род с друг, а за някакъв политически катаклизъм, който е довел една много реакционна част от българското болярство начело. Тя е скъсала с всички традиции от създаването на българска държава и е се опитала да започне наново. Един от вечните проблеми на българската историография, желанието на всяко ново политическо поколение да започне да строи от нулата. Според мен нещо такова се е случило и това е причината именника да прекъсва така внезапно. Така че, ако първият том беше посветен на този етап от историята, който именника описва, вторият е на този, който не описва. Този, който е описан в многобройните каменни надписи от този период. А защо завършва 893-та? Защото центъра в този том е битката между езичеството и християнството. Битка, в която отначало представителите на Крумовата династия са изключително усърдни езичници, след това стават изключително усърдни християни. Едно доста кървави събития, но това всъщност оформя това, което наричаме България. Общото, ако средата на 8 век се върнете сега, няма да разпознаете нищо от това, което сме днес, докато ако се върнем с машина на времето през 1893 година, основните контури на това какво е България, какво ще бъде и така нататък, вече са построени. Така че това е този изключително важен период. Изключително важен, изключително интересен са събитията, защото много от тях са останали извън нашето средно или висше образование, просто защото те първа и така появяват се и нови гледни точки към това, което се случва. Ние всички знаем, хората, които обичаме историята, че интерпретацията всъщност е най-важна за събитията, така че да ти остане и в главата и да почнеш да търсиш още и още и още. Следващия том какъв ще бъде? Аз от сега си чакам с нетърпение, въпреки че то не е работа така за една седмица. Да седнем и да го напишем. Следващия ще бъде периода на Преславската цивилизация. Той е период едновременно и на най-големия възход и на един залез. Ще започва 893 година и ще свършва с детронирането на цар Борис II. Фактически първото, така да се каже, превземане на България от Византия, преди още Самуил да възстанови отново държавността. Това е периода, който ние сме свикнали да възприемаме като период на най-голям възход. Период, в който се изгражда имперска идеология по римо-византийски модел, начало на която се вижда цар Симеон. Личност в българската история съпоставима с друг тип такива европейски владетели с претенция за универсално лидерство, за създатели на универсални империи, какъвто е Карл Велики, какъвто е, ако щете, Наполеон и така нататък, може да бъде спокойно поставен в този контекст. Абсолютно. Разбира се, на може би малко по-скромна позиция. Но същевременно това е период, в който се случва тежък геополитически катаклизъм за България с появата на унгарската държава, която фактически е един вид разцепване на България. Фактически това, което се случва още началото на управлението на цар Симеон, е разделяне на България, на старата България, която са тази Унгария. Знаете, името Унгария не е самото име, с което те се наричат. Това е всъщност вариант на името Унгурия, т.е. буквално друга България. И тази византизирана България на юг с всички следствия. Същото случва в Западна Европа, когато
Франската империя се разпада на френска и на германска част. Със сигурност ние ще чакаме с много голям интерес, тъй като темите стават и все по-сложни, даже и доста по-драматични в един момент. И когато говорим за възхода, всъщност ние трябва да си представим, че от възхода започва падението. Наистина ви благодаря за това гостуване и много се радвам, че сте се заели с тази нелека задача. За мен букет ще има ли? Да, когато навършите съответния юбилей с най-голяма радост. Благодаря. Продължаваме напред, защото преди няколко дни ви представихме наши предложения за най-очакваните изложби в съвременното изкуство през 2021 година. Вижте още малко специално подбрани от нас предложения. Музеят на американското изкуство Уитни в Нью-Йорк и Музеят на изкуствата в Филаделфия ще приютят най-голямата ретроспекция на Джаспър Джонс. Галериите на всеки музей ще бъдат подобни, служащи като ехо, инверсия една на друга, казва аржентинският куратор на изложбата Карлос Басуалдо. Във всеки музей ще има стая, пресъздаваща важни ранни изложби на Джаспър Джонс от галерията Лео Кастели през 60-те години на миналия век, както и двойка тематични статии, изследващи най-известните мотиви в творчеството на Джонс – числа и знамена. Изложбите ще бъдат открити в края на септември тази година. Най-мащабната експозиция на куир тематика в Австралия ще включва над 300 творби от колекцията на Националната галерия на Виктория в Мелбърн, за да интерпретира куир концепции и истории по изненадващ и провокативен начин, казва директорът на галерията Тони Елуд. Изложбата няма да работи с едностранчива дефиниция на това какво е куир. В нея ще бъдат включени различни творби, които играят с репрезентацията на сексуалните различия. Като например роклята The Metropolitan на австралийския художник Ли Бауъри, която съчетава флорални елементи с шифт кожени ръкавици с камуфлажен печат. Ще бъдат разгледани различните разбирания за куир през вековете. Като, например, латентния хомоеротизъм в гравюрата на Албрехт Дюрер от 1501 година, изобразяваща християнския мъченик Свети Себастиян, завързан за дърво. Както и черна ваза от Халкидики, изобразяваща древногръцки мъже-войни в причудлива интимна близост. В края на тази година Tate Modern ще представи рядката възможност да се видят причудливите скулптури от тъкани влакна на полската художничка Магдалена Абаканович. Скулптурите, станали известни под името Абакани, ще висят от тавана на 64-метрова галерия в сградата Блаватник в Лондонския музей за съвременно изкуство. Изложбата ще изследва трансформационния период в творчеството на Абаканович и превръщането на изтъканите форми в триизмерно пространство. Ще бъдат представени и селекция от ранни текстилни парчета, както и нейните малко известни ранни рисунки. За днес останете с новините на Българската национална телевизия.